час преди концерта някои хора тук си мерят инструментите. Както може да видите, в ляво от мен си правят селфи. Браво, кажете зелена камерата. Браво, окей, довиждане. Тук се има масажистки процедури. Така. Това е Калуянчо, той е жаден. Браво, браво. Ето го, разплачи се, бе, разплачи се. Разплачи се, бе. Разплачи се. Не искам, бе. Оставете ме, Снимай нашата мис. Миската снимай. Това е невероятната фана, която пее. Мис, ами не ме прекъсвайте. Нашата мис. Тя ще спечели конкурса. О, да. Нашата мис Ирина. Сега един близък план. Ирина. Кажете сега. Целувки, матата в мъртвиса там. На полски кажи, не. Как добър вечер. Щаще. Щаще. Щаще, Polska. Dobry wieczór, mam na imię Irina. Zakopane bardzo mi się podoba. Дай една целувка. Каже се Зупка. О, Зупка. Как сега ще дойде? Зупка, дефилирай. И Зупка! Илянко, покажи след тази вечер. Здрасти! Аз съм твоето момиче. Тази не става. Така, сега да видим тук какво се случва. Тук две колежки обсъждат танца, така да. Какво ще кажете за предстоящия концерт? Репетираме как точно ще излезем да ни връчим Златната Брадова. Да. И много силно участие, ни дадахме всичко от себе си. Как намирате като цяло пребиваването си? Като цяло пребиваването Тежко ли ви беше? Много приятно беше, прекрасен. Как смятате, че ни приеха хората? Много топло, много дружелюбно. Само единственото, което чакам с търпение да ни връчи Златната Брадва. Да, разбирам. Това е абсолютно взаимно, да. И аз така се чувствам. Вие няколко думи? Аз какво повече да кажа след... Нещо добавете. След... Някаква лека добавка, може би, да? Може и по-тежко. Да. Аз не знам какво е казала, но съм изключително щастлива, че съм тук с всички. И да, очакваме Златната Брадва, но дори да не я получим, аз се чувствам вече богата от цялата емоция, която ще продължи да се толкова. Елате тук, колега, вас да ви попитам няколко въпроса. Кажете нещо за фестивала като цяло. Как се чувствате? Само мъничко така, че ми свети лампата отзад. Да, кажете сега, как се чувствате? Това като цяло, откакто сте дошли. Като цяло. Това е много хубаво, да. Както и да сме се справили, продължаваме напред. Да, продължаваме напред. Keep calm and cut the call. Добре, окей. Този колега също да се... Колега, вие? Не. Кажете сега, вие. Вие няма. Вие сам ще си кажете. Да? Той сам си казва. Без да ви задавам въпроси, ако обичате. Нямам какво да кажа. Може ли да ви се снема отблизо само усмивката? Тя говори достатъчно. Да, благодаря. Чудесно. Колегата Дешев. Колега Дешев, кажи само ЦСК. Кажи само ЦСК. Добре, кажи Казала. Няма желание. Това не мога изръкъдаш. Добре. За сега, чао. Ще пъпча съм.